Това е за Бог да прости. Айде, ще го ям утре. Не може да се. Еми добре, после ще го ям наши. Дърпай. Няма да ям тази. Кара майка му, дърпай, брат. Това ако го кажа на баба, ще ми сури през терасата. Айде, излизай бе, брат! Е, това е Васил, Софият. 90 км ограничение не ми пука. Къде си тръгнал, бе? А сега с клавиатура ли играеш? Еми с клавиатура, брат, вулана се скина. Завъртай го твърде силно. И педала го натиснах твърде силно също. Колко ще се занимава да се прави, да прави глупости? А, мърдай, бе! Ай, майната му назнаха се ми едно. Ще се занимавам аз да объртим цялото кръгово да въртим. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Октопод, делфин, тъжно... какво? Сандкасъл. Аз дори няма гласувам. Кво? Ми брат, аз ще го направя както... Оле-ле, боже... Абе, то тук май арената е по-малка като сме соло. Черно ми трябва да ограждам очи. Абе, това зелено, защо преди не го открих? Бяло ми трябва, къде е бялото? Тук има и по-малко време на забрави. Къв цвят ще го правиш твоя, бе? Синок топот! Да. Майко. Ще го направя да ги кефи да чисто. Аз ще го направя всичко друго, но не и син. Чай са. Сърби ме. Как се правеше вода? Брат, аз не мога му преценя главата на това чудо. Ще го направя като дракона. Добре. Майко мила. Ми добре, аз почвам да му правя пипалата. Пък... каквото се получи. Чудя се едно нещо дали да не му направя. Мозък. Не. Чай. Лепещи дали да не му сложа. Много се чуя лепещи дали да не му сложа. Ма няма смисъл, не дей. Чай малко цвят да му придадем. Да не е целият еднакъв. Сетих се какво мога да направя. Нямам време да направя още неща. Еми, така ще го оставя аз май. Не знам, чапката малко не му направих като хората, ама окей. Не, няма да му слагам такива лепещи. Ей, така ще го оставя. Няма време да го нарисувам, да го направя по човек. Тя има ли очи? Има очи. Аба, аз снимам ли? Ох, снимам добре. Щял ти ще... Уинър! Ууу! Добре. Кво? Караконджо, викам.
Ето го моя. А, Шадла Хекс. Това е малко разплаклосен като животно. Еми, да. What? Е, гад, това е кракен не е октопод. Кракен не е октопод. Но то не се вижда реално. Какво е той бе, брат? Беби октопод. Не, това прилича на рак. Ехе, ти да направиш нещо хубаво, вау! А кой го казва? Ехе, на това очите съм брат през 10 км. Очите нещо не е. Какво бразва е медуза? Да. Това просто ги е пуснал във водата. Леле, помислих, че той спечели. Спечели, майка ти. Но да. Ама не, той твърде обикновен. Не мисля, че това заслужава. Брат, ей, такива искам да наредя. Да, тия са купирали едно и също. Ужас. А това прилича на такива близалки, виж. Ай, сепи, на коледни. Виж му очите. Това е много лудо. Аз съм втори с някакъв друг. Еднакви точки имаме. А това нещо спечели, което е копипейснато с друг. Вау. Е, банан, брат. Маймуна с банан. Маймуна с банан. Аз ще направя маймунката. Кафяво, вълна, кафява вълна. Позволявам ти за първи път. Трябва ми два нюанса на кафяво, трябва ми свето кафяво. Чакай, ето ти такова. Еми, това е проблема на вълната, че няма нюанси, брат. Опитайте неща не че имат. Махни се от там, че искам да сприя маймуна. Айде. Седнало е на при най-добри, най-добре, ако искаш. Стой. Това какво е са? Той беше измисля нещо. Сега ще прави лицето настрани малко, ето така. Това е чакай, що лице? Бе, няма ли да има тяло? Бъде. Няма брат да правим тяло, за 6 минути няма го направим. Повярвай ми. Тяло няма да направим. Очите няма да ги очертаваме. Такова дай ми бяло да ги направя. Аз... Той. Аз мисля, че знам как да ги направя устата. Чакай, какво е това, каквото правиш, а? Аз се учи. Банана ще... Ето насам ще гледа. Не, тикъв цвят. Добре, знаеш, добре. Какво е това? Нали знаеш, устите им имат друг цвят? Та има куча на куча. Устите друг цвят, бе. А, да. Стой! Не, това последното може да излиза, стой. Не, много хубаво стана, отпред, виж го отпред, много добре стана. Я да видим. Да, всъщност, прав си. Ама трябва да добавим още един слой, за да сложи тук червено. Добавяй ти слой. Аз ще направя ушаци. Добре, даже повече слойчета трябва да са. Само носа трябва да го измислим. Носа, от това ще боли. Уши също трябва да ги направиш. Стой, измислих нещо. Остата нали е напред на маймуната, да, така. Така. Малко ще дигна очите нагоре. Розово ми дай. Стой. Така. Виж устата им са. Стой малко. Питам се да направя завойчето на банана. Но виж, мани банана, виж маймуната. Я. Да, добре. Добре. Подърно се, не мога повярвам. За ръката, какво ще кажеш? Не, какво да кажа. Е, добре ли е, не е ли добре? Ти я правиш, не знам как е. Ми погледни. И не мога да видя, защото не знам как е. Не знам дали ми харесва. Така...
Сега трябва да добавя черно тук. Най-отзад на банана. Ти имаш зарена тъл примат, бе, нещо си сбъркал. Не мога намеря какво е. Само че на къде да гледа, на сам или на там? Ми така ще е, брат. Не. Как се ме боли? Ушите не ме боли. Ей така, ей така, ей така, ей така, ей така, е страхотно. Стой сега. Това трябва да го щупа и да взема от пода. Ми така май ще го оставя. А пода къв да го направя? Бял. За да се отличава. Къде е онзи? Така. Мали, какъв ушак. А с другата ръка какво да прави? Къде да знам? Помогни ми за ушите. Си бърка в ушенцето? Искаш да му направим другото отчупено някакво такова? Не, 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 давай, давай, прави го, прави го. Ето започвах ти го откъдето трябва. Чакай малко. Чай, че тази стана много плоска, с много плоска глава на имуна. Дай малко форма да й дадем. Така, окей. Другата ръка не знам какво трябва да й прави. Тази държи банан. Виж банана! Виж банана как е. Супер е банана. Я виж, виждаш, добре ли е? Как искаш, може да. Прича на оранго там. Майко добре. Било. Мялко на нещо. Зъбите и нареда, искаш ли? Служи за това. Ей, такива да и нареда. Ако са грозни ще ги махна. Добре, са тази, са тази. Айде, ръфай този банан! Айде ли меса. Само да имаш някакъв друг хубав вид кафяво, брат, ще е много по-добре. Я да видим. Като и бе! Това е кефи всъщност, много е яко. То прилича на луната! Това е... Някакъв човечец и... Банан! Ония банана! Това трябва да е бананово оръжие. О, репорт, репорт, репорт! Дано те банна, дано! Значи има бананови дървета и изведнъж някакъв банан 3 метра, брат, на земята. Е, това па още повече на гондола място. Това е усмивка. Да, това е гондола. Why they do this? Тризъбец, банан. А, с мустаци ли е това? Кво е това? А, отново оня човека банан. О, банан под прикритие. Не, банан на плаш. Е, да, де. Яш. Яш този банан. Ето никой не гласува за нас, брат. Е, това се спечели. Въпреки, че прилича на телефон. Верно на телефон, аз... Не, слушалка. Какво е? Не знам какво е това. На... Ларва прилича. О, стига бе, колко човека са рисували, това много яко. Би го хапнал. Дайте ми да го изявам. Това е съдолече. Ние сме на трето място. Както си знаех, че големият телефон ще спечели, за жалост. Днес направихме доста готини постройки, ама уви нямахме късмета да спечелим. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!